Здравейте, хора! Вижте, бяха ме нападнали, но Тонхала ми вече е 4-ти левел, имам барака 5 лева, събирам 65 000 и 78 000. Дали са ми нещо. Един гигант. Кой левел? Окей, ние сме повече от 10 дори. Какво трябва да се... трябва админ да го започне. Почти имам 40 000, така че мога да направя собствен клан. О, яс. Прави се 10 секунди. Добре, пак ще се става. Това тук така. Още една барака. Това ми трябваше. Още един Archer Tower. Това е добре, много добре. Мога да правя Air Defense. Окей. Той ще се прави един ден май. 5 часа. Добре, почваме да... Прегваме след половин минута. Този клип ще бъде малък, защото снимам... Не снимам. Играя Майнкрафт на компютъра. Вие не можете да видите, но вече си направих къща в една пещера. Имам 6 печки. Netherworld ферма, Potato ферма. Почваме да се видим какво е. Петнайсет минути. Добре, хора, това е за този клип. Много беше кратък. Знам. После ще кача един по-дълъг. Чайте само да го видим дали ще го нападнали. О, да. Ага, 6 лева, Мортар 3, Мортар 4. Това е втори път. Трети, 105. Той се не играе. Моите на таблета, но няма да можете да видите. Тонхала съм 5 лева. Моите уроки са май всичките 4 или 5. Но съм развит на таблета. Като качвам клипчета, те стават цветни и не мога. Чуйте! Това е як звук. След 15 минути ще се включа да... Мога да правя вече такива. Ще се включа... Няма да включа клипа, а ще включа в Clash of Clans, защото сега ще играя Майнкрафт. Да си я пусна да се прави трети, после четвърти и ще почна и двете после да си ги правя пети. Значи 5 часа. Окей, това беше за клипа, хората.